Здравейте, нека проверим домашното заедно. Надявам се, сте го написали. Първото изречение. She not study now. She make a sandwich. Виждам, че действието се извършва сега. Значи имам She isn't studying. Забележете, че Y си остава. She is making. Действието се случва в момента. Тук имам often. How often? Спомагателен глагол. Does. Защото имаме he. How often does he write emails to you? Тук веднага забелязвам, че имам want. Want, дори и да е сега, да се извършва действието, want е статичен глагол и никога не може да бъде в продължително време. My friend, не може да е friends, my friend Emily doesn't want, защото не мога да го сложа в продължително време. She isn't hungry. Забравих да заключа вратата, когато излезнах в миналото. А когато излезнах, аз забравих, после излезнах. Това са последователни действия. So I forgot. Ако имаше аз излезнах и тогава разбрах, че не бях заключил, тогава щеше да бъде минало перфектно, но тук са последователни. Аз забравих, след това излезнах. Тоест аз не я заключих, излезнах и така нататък. Watch out, внимавай, стълбата ще падне. Виждаш как стълбата, вече се клати и ще падне. Когато виждаш физическо доказателство, че нещо ще се случи в бъдещето, това винаги е be going to. Watch out, the ladder is going to fall. I hope, надявам се, че нещо в бъдещето ще се случи. Надявам се, вярвам, мисля, всичките тези думи. I hope, I think, I believe, maybe, perhaps, probably върват с will. I hope she will find her lost dog. Имам wild, което веднага ме навежда на мисълта, че ще имам past continuous. Да видим, while they listen to the news, my friends get ready for the party. Това са две едновременни действия, две паралелни действия, свързани с while. While they were listening to the news, my friends were getting, двойното, getting ready for the party. She enjoys shopping. Нямам никакви думи, които ми обозначават кога, затова ще го направя по принцип. Тя харесва ли да пазарува? Does she enjoy shopping? He look for his wallet when he hear a scream. He go... Да. Значи той правеше... Той търсеше своето портмоне, когато бам, чу... вик и тогава продължават едни последователни кратки действия. Той чува, отива нагоре по стълбите и намира горката рибка извън аквариума. So he was listening of listening, извинявайте. He was looking for his wallet when he heard. Дълго действие, прекъснато от късно и след това има последователни. Went and found. Most probably, probably, maybe, perhaps, всичките тези, които казват, че бъдещето не е сигурно, са с will. Тук ще бъде won't come. Тук имам минали времена. Реших да изобадя, защото се почувствах зле. Decided. I decided.
decided to call because I felt. Какво ще правиш този уикенд? Ще си чистя къщата. Близко бъдеще. Аз го бих го направила в present continuous. What are you doing? Естествено, what are you going to do също е възможно. Така че, ако сте написали what are you going to do, не го поправите. I am tidying or I am going to tidy. He doesn't know the answer of the question. Не, по принцип не го знае, но също би могло да бъде he didn't know. Не знаеше в някаква минала ситуация, понеже нямам тук дума, която да обозначава кога се извършва действието. Къде чакат? Where are they waiting for us? Имаме now. Не отидох вчера. Нямам точен тази час. Имам по принцип вчера. I didn't go to the cinema with Marina yesterday. Но тук вече имаме точен час. Точно в 4 часа аз имах среща. Точно когато филмът започваше. I was having... I'm eating at 4 o'clock. Следващото... Отново това. Повторила съм го. Mom, go to the supermarket. She'll be home soon. Така. Някой ми звъни в къщата. Къде е мама? Това е супермаркета. И аз си казвам, тя е отишла в супермаркета, но още не се е върнала. Mom has gone. Резултат, в момента я няма. Така. Why is she so tired? Защо тя е толкова уморена? Виждате някой много уморен. Тоест виждате физическо доказателство, че нещо се е случвало до сега. She has been cleaning the house all morning. Следващото. Where you be? I call you 6 times last night. Когато казвате колко пъти нещо до сега сте направили, това винаги е перфектно просто. Сегашно перфектно просто. Where have you been? Къде се загуби? I have called you 6 times. До сега това съм свършил. Where is that? He's in the garage. All morning. И все още поправя колата. Значи нещо е почнало тук, в миналото, и все още се извършва до този момент. Много вероятно да продължи да се извършва. Това ми дава от миналото до сега. Хем има минало, хем има и продължителност. Сегашно перфектно продължително. He has been repairing. Cindy leave the party at midnight. Cindy left. Тя напусна. Hi, already see Asia, so we're going to Australia now. Вече съм видяла Азия, така че отивам. Какво съм направил? Не е ясно кога, но ме интересува дали. I have already seen Asia. Дали съм видяла Азия или не съм видяла Азия, това, което е важно, а не кога, къде и защо. Намери ли си ключовете? Също ме интересува резултат. Has he found? Не питам кога и къде си ги е намерил, а питам дали си ги е намерил. Yes, но вече ме интересуват резултатите, не резултата, а детайлите. Where did he find? Къде ги намери?
питам за детайл behind the washing machine. Значи тук питам дали ги е намерила, тук питам къде, т.е. вече отивам в детайли, отивам в минало просто време. Why is she so dirty? Отново имаме някой, който е целия мръсен. Физическо доказателство, че нещо до сега е правил. She has been playing in the mud all afternoon. Maurice, right? 5 compositions this morning. I think that he do enough practice for the test. Казвам колко е свършил до сега. Сегашно перфектно просто винаги казва до сега колко си свършил. Maurice has written 5 compositions this morning. I think that he has done. До сега е свършил достатъчно, за да се подготви за теста. Why are you looking? Що ме гледаш така? Напълно в момента защо ме гледаш така. Ядосан ли си ми? Той се разхождаше в парка, когато някой му взе. Класически, той се разхождаше, когато бам. He was walking in the park when somebody took. Някога пил ли си? Have you ever drunk Irish coffee? Where is Peter? He has just arrived. Не забравяйте, че това време се използва с думата току-що. Maybe, my friends, има maybe. Това ме навежда на мисълта, че несигурно бъдеще. Will buy me a nice present as a surprise. А това пък е план. Says be going to when I grow up. I am going to become. Надявам се, че нямахте грешки. А ако имате, гледайте го още веднъж в YouTube канала на Creative Language School с всичките видеа, проверки, всякакви видеа такива от този сорт. Гледайте го няколко пъти, за да го осмислите.